Никога не правете тази грешка, когато инвестирате в недвижими имоти в Дубай. Показвам ви един апартамент, едностаен или по-скоро една спалня на един мой клиент в реномирания квартал GLT. Стандартен апартамент, 90 квадрата, видяхте тоалетната за гости, приличен размер кухня с опция да се отвори. Локацията е страхотна, апартамента е само 1 милион за 90 квадратни метра, докато тук цените почват поне от милиони 100, милиони 200 и не, това не са кадри от Лувъра, просто клиента е решил така да си изчанчи хола. Та след близо 20 огледа, все още след 2 месеца не мога да продам този апартамент, въпреки скромната цена от 1 милион за този квартал. Това, което сигурно вече ви прави впечатление, е, че няма балкон. Всички клиенти казаха, че им харесва апартамента, квадратурата, локацията, но за тях задължително трябва да имат балкон. Също нещо и при наемите, когато търсите наематели, 90% за тях ще бъде условие да имат балкон. Имайте това в предвид и никога не купувайте апартамент без тераса. Те решите ли да инвестирате в Дубай? Батко е винаги тук, може да ми се обадите по всяко време и ще ви дам най-добрите съвети как да си увеличите парите максимално. И кои са най-добрите места за инвестиция, както на зелено, така и в имотите, които вече са готови.